Здравейте, това е Теория на конспирацията. Аз съм Светлин Митев. Сега следва един епизод, който ще включва в себе си някой материал. Той е в сайта световнизагадки.com, който гостува на нашия уебсайт radiovox.bg. И така, това е Теория на конспирацията. Аз съм Светлин Митев и сега ще ви чета разни странни неща, които някъде по някакъв начин се случат. Това е уебсайта световнизагадки.com, който аз много обичам и често пъти ми е бил полезен в предаването Теория на конспирацията, защото да ви кажа, винаги има конспирация, че например в момента няма ток, работим с батерии. Така, 8 доста странни навика на кралица Елизабет е първият материал, който искам да ви прочета. Той е следния. Всеки човек има своите малки странности и кралица Елизабет II не е изключение. Някои от нейните особености са породени от строгите правила. Просто отразяват черти от характери. За нетрадиционните навици разказват от Bright Side. Каквото и да е Bright Side. Хубаво е да си от Bright Side, не да си от Dark Side, от The Force. Това е друго. Първо, кралицата забранява отварянето на определени прозорци на Бъкингамския дворец. Причината е, че той винаги трябва да изглежда просто перфектно и хармонично отвън. Други прозорци пък могат да се отварят само в определени часове. Баба Елизабет е добре, няма и нищо. Винаги носи банка с кръв с нейната кръвна група, когато пътува. Качи, че гони вампир. Така. Е не точно тя, придружаващия лекар на тази банка, който трябва да разузнае предварително и всички най-близки болници до мястото, където ще бъде Елизабет II. Така, изглеждам ли малко терористен? Няма да хвалиме Боби, няма страшно. Мрази квадратни ледени купчета, крица Елизабет II. Не знам, що е страх от ледените купчета. Сигурно затова се крие някаква страшна тайна. Не знам за какво става дума. Тя предпочита да уходи питието си само с такива кръгли, може да се каже, едни кълбести летчета. Четвърто, Елизабет II носи малка портативна кукичка в себе си. Използва я, за да закача чантата си под или до масата. Кралицата не харесва бради, затова и повечето мъже около нея, с изключение на принц Хари. Това е петата и странност. Затова всички мъже около нея трябва да са гладко избръснати. Шесто, слага номера на туалетите си. Тя номерира туалетите си. Тя има много свободно време. Всеки един от нейните ярки костюми си има свой номер, за да се избегне обличането на един и същи два последователни пъти. Окей, това излъчва известен стил, това не е толкова странно. Аз всеки път се старая да си изменям чорапите на един и на другия крак, славам различни, така за да... Не, това са глупости. И седмо, макар много да обича малини, кралицата никога не ги яде на публично място, тъй като малките им семчици могат да се заклещат от зъбите. Да? Аз тук имам много разстояние, на мен никога не мога да ми се заклещат, което би било неприемливо за кралицата. Заклещи ли се малка семечица, край кралицата се самообдикира. Осмо и последно, тя си има специална служителка, която да разхожда новите обувки преди тя да ги носи за първи път. Да ги разходи, да ги разтегне малко така. Все пак е недопустимо на кралицата да ни е удобно в новия чепик. Вие сте с Теория на конспирацията, това е Радио Вокс. И сега продължаваме към следващото нещо, което искам да ви запозная с него. Това е адски любопитно. 7 исторически събития, които са станали по едно и също време. 7 двойки. Така, Айфеловата кула и картината на Ван Гог Звездно небе. Сравнена с подобния нея туристически атракции, Айфеловата кула е сравнително млада, но въпреки това тя държи титлата на най-посещаваната постройка в света. Първоначално кулата е била поставена само временно, като е служила за вход на Парижкия световен панаир през 1889 година, но както всички знаем, няма нищо по-постоянно от нещо временно. През същата година, когато Густав Айфел завършва своята работа, Ван Гог завършва прочутата си картина Звездно небе. Представете ли си за какво става дума? Откриването на дяволското... не на дяволското. Ще говоря за някакви дяволи, нещо биха тръпки. Откриването на лондонското метро и забраната на робството в САЩ. Първите предложения за построяването на лондонското метро са били направени през 30-те години на 19 век. В 1855 година започнала работата по сградата, която по него време се наричава Metropolitan Railway. Има да проведем с тази дума. Някакво метро е това. Първата линия на метрото е открита на 10 януари 1863 година. По същото време гражданската война в САЩ е била в разгара си. През декември 1865 година официално робството е официално забранено. Тоест официално робството е официално забранено. Тук няма тавтология, няма абсолютно никакви проблеми. Периодичната таблица и марката Хайнц е третото историческо събитие, третата двойка исторически събития, която искам да я прочета от тази седмица, която можете да намерите в уебсайта www.stonezagadki.com, а утре най-вероятно ще можете да откриете и в нашия уебсайт radiovox.bg, с което благодарим на колегите за този прекрасен материал. Историята на създаването на периодичната таблица на химичните елементи е дълга и сложна, но решаващото развитие е станало през 1869 година, когато Менделеев установява, че характеристиките на елементите зависят от техното тегло.
същото време в друга част на земното кълбо предприемача Хайнц. Решава да продава на стърган уран, не хрян, по рецепта на майка си. Най-известният кетчуп в света няма да се появи на пазара през следващите 7 години. Има и други 4 източници. Чему ще затягва в някакъв друг момент. А сега, 5 необясними свърхъестествени събития променили историята. Така, от тях ще чуем 3. Чудото на Слънцето е 5-то свърхъестествено събитие. Чудото на Слънцето е официално признато за истинско библейско чудо от католическата църква на 13 октомври 1930 година. 2 години след като се случва. Какво точно се е случило? Случва се някакво чудо със Слънцето. Слънцето е по-старо, няма значение, не от 1930 година. По обяд на 13 октомври 1917 година в град Фатима, Португалия, хиляди се събират под бурните облаци, които внезапно са разкъсани от плътен въртящ се диск, който започва да пръска заслепяващи лъчи светлина. Мнозина смятат, че това е явление на Богородица. Нищо чудно. Продължило 10 минути събития, наблюдавано от десетки хиляди души на различни възрасти. Въпреки че някои теории за космически прах и игра на светлината, науката не успява да обясни случилото се. Неидентифициран летящ обект. Розбел, Ню Мексико. Това граче вероятно щеше да остане известно само като родното място на Деми Мур, ако не беше теорията, вдъхновила безброй шантови истории. Почти 70 години по-късно нейният ефект все още се усеща. Като метеорологичен балон, както твърди правителството, се разбива в нечия спалня. Мнозина избухват със твърдението, че всъщност става въпрос за извънземни, това, че зона 51 се намира надолу по пътя, не помага особено. Дори катастрофата да не е била с участието на НЛО и със сигурност не е била последвана от аутопсия на извънземно, всички сме гледали това видео, много е реалистично, целият инцидент е ярък момент за занимаващите се с паранормалната общност и е променил поп-културата до толкова, че само като чуем Розуел и веднага веднага си представяме не тая симфония на Бетовен, а летящи чинии. Сега, някои артефакти, които успъват историята. Според последните изчисления, базирани на фусили и така нататък, съвременният човек броди по Земята от около 200 години. Било ни е нужно обаче много повече време, докато започнем да правим нещо интелигентно, вместо само да се бием по главите. Как тогава обаче да обясним? Камъните на дропа, дискове на 12 000 години, покрити с странни иероглифи. Или пък сферите от Клерксдроп, камъни на 3 милиарда години, по които има издявани резки. Очевидно, никой не е сигурен. Мнозина ги отвърлят като фалшиви артефакти. Уфолози пък смятат, че са оставени от извънземни същества, защото не, които са дали на хората вдъхновение за. Нови епизод на Теория на конспирацията. Обещавам и занапред да ви занимавам и с други интересни неща. А сега мога само да ви пожелая да бъдете щастливи и да слушате Радио Vox, вашия глас, без цензура и да нямате абсолютно никакви грижи. За нищо, желая ви прекрасна седмица!